на почет към патриарх Неофит. Благодарим ти, Марията. Всички православни храмове и големите манастири в България изразиха своята почет към покойния патриарх Неофит. Ние продължаваме с разговори за него, за завета, който той остави и за пътя на църквата от тук нататък. Наш гост е Емил Велинов, началник отдел протокол на Светия Синод, но и човек, когото познаваме в качеството му на директор дирекция вероисповедания в Министерския съвет, и през годините на този пост много сте ни помагали да се ориентираме в отношенията на църквата с другите религии, а и в процесите, които се случват в църквата. Благодаря ви, че днес сте с нас. Аз благодаря, Мария. Радвам се, че съм с вас. Не, че съм ви фен. Това е едно на ръка, но другото, което искам да кажа, искам да говоря малко по-различно. Ще говоря действително като директор на, бивш директор на дирекцията, не като протокол на Светия Синод. Ще говоря за това как познавах приятеля Неофит. Той не само беше патриарх, ние бяхме приятели много дълго време. Много дълго време споделяхме неща, които доведоха до този религиозен мир, който съществува в България. И нека да започна от там. Ако започна, той много спомогна за това нещо, защото нас ни даваха за пример в Лондон, в камерата на лордовете бяхме поканени. Създадохме съвет на религиозните общности. Той допринесе за това нещо да бъде благ за всички останали вероисповедания, да кажем основни в страната, арменци, евреи, католици и така нататък. Той направи така, че обсъждахме с него едно предложение да направим пред сега музей, пред Централна баня в София, всяка една религия да представи своя катехизис, своята служба, своите атрибути, своите утвари, с които работи. И това беше страхотно, защото хората поставяха събота и неделя. Помогна тогава и кметицата Фандъкова, която ни даде тия палатки, които бяха на всеко вероисповедание. Но той заслужава това да му се отдаде. Сега ми се свива стомаха. Аз се радвам все пак. Питат ме защо се усмихвам. Ми той си е в мене. Патриарха не си е заминал. Той си е в мен и аз го чувствам и затова. Сега мога да си говоря с него все едно. Знам какво ще ми отговори. И в този момент. И ето това е най-важното, което с него сме си споделяли. Във всеки един момент съм ходил при него. И благодарение на колегите, които са работили там и са му предавали веднага, че искам да го видя, никога не ми е отказал на секундата да се видиме. Все пак през този период ние сме се виждали с 22 правителства. Много промени са се случили през това време. Интересно и той как се е променил през годините, тъй като вие го познавате в различните му периоди, в които той взема различна позиция в Българската православна църква. Имаше ли принципи, отстояваше ли същите тези принципи, за които говорите, и променяше ли се той през годините, през които вие го познавате? Не. Той си беше сърдечен, беше си... Такъв си беше и в София, такъв беше и в Русе, даже... Дълго време стоя, като го избраха за патриарх, тук мога да спомена един случай, той стоеше в Русе. Избраха го за патриарх, но стоеше още в митрополията в Русе и Мария Райков става министър-председател. И в същия ден, когато става министър-председател, ми казва, искам да отидем при патриарха. Става и тръгваме. 9 часа казвам, не може да тръгнем, как ще отидем при патриарха в Русе. Независимо къде е. Отиваме в Русе. Един вятър. Един хеликоптер, който... А патриархът ме попита, кога да стопля баницата, за да ви приема. Абе, шегуваше се непрекъснато. Господин Велинов, буквално за секунда ви прекъсвам, само за да кажем, че нашите зрители виждат картина на живо в момента, пренасят ленните останки на Негово Светейшество, българския патриарх Неофит. В момента те вече са в катедралния храм Св. Александър Невски. Всъщност гостоприемство и отворени врати за всички, които са имали нужда от него. Точно така. Тогавашният премиер Марин Райков е имал необходимостта да поговори с патриарха. Вижте, както го смятам, Марин Райков е вярващ човек. Аз съм го водил 3 пъти на Зографския манастир. И той изпитваше нужда да се допре до патриарх Неофит. И като ми каза, и аз му казах, в Русия, той вика, не ме интересува, обади се на НСО, заминаваме. Те му казват от авиоотряда, че има вятър, че не може да стигне до Русе. А патриарха попита кога да топлим баницата. Кои моменти висшите политици в България търсиха патриарх Неофит?
Ами да ви кажа, всички са искали да се видят с него. Всички, защото... Това е по протокол някакси. Извън протокола имаха ли нужда да общуват с него? Да. Да, мога да спомена Борисов, мога да спомена Станишев и Райков. Сега, предишните премиери, да кажем сега, които бяха и до времените правителства, са искали срещи, които да помогнат, да кажем, на църквата. И са помагали. Благодарение на държавата се възстанови изограф. Благодарение на държавата се прави църквата в Южния парк. И много, много други неща. Казахте опирането в патриарха. Вие като човек, който го познава през всички тези години, когато се опре човек в този човек, необятен, с неговите академични познания, с музикалния му талант, какво друго можеше да открие? Кои бяха другите теми ваши за разговор? И какво занимаваше неговото съзнание извън религията? Как да ви кажа? Само ще спомена един случай. Бех изненада много. Ма си си пина малко вода. Бях в Антверпен. И бях си на частно посещение, отиваме с съпругата и влизаме в най-големата катедрала. Влизайки в катедралата, слушам източно пеене. И казвам на жена ми, това не може да е в катедралата. Католическа катедрала, източно пеене, 10 часа сутринта, страхотен глас и казвам, това е неофит. Тя като ти нещо... Не, не, това е неофит. И тръгваме, минахме и от... има едно магазинче, където продават такива реликви, които човек може да си купи от катедралата. И попитах, бихте ли ми дали обложката на диска, който въртите? И действително диска беше на неофит. Тогава се хванах на бас и спечелих от жена ми 10 лева, честно казано. Но неофит пееше в католическата катедрала. Жесток глас. И в този случай си спомням първото идване на Вселенския патриарх в България. И бяхме на доксите в Троянския манастир. Невероятно, Вселенския патриарх с неговите владици и ние дяло неофит и по едно време Вселенския помоли, няма ли да изпеете нещо? И дяло неофит ме погледна, знае, че аз обичам да пеем, и дяволът ми тя беше тогава и каза, я да видим Шаляпин, жил от 12 разбойников. Това е църковния фолклор. И изпяхме. Невероятно беше. Това беше песен, която ще ми остане така и Вселенския беше очуден из неговите владици, която запяхме тази такава хубава песен. И сега да ви кажа за едно преживяване. Те са две в Турция, които са много интересни, които събрали сме се. Едно време Министерски съвет имаше, се караха автомобили, Opel Vectra, така ритнати отзад, така теснички бяха, но пътувахме и сме 6 човека. Пътуваме, бяхме на служба в Истанбул и пътуваме за Одрин и не спира полиция, маха това. И аз спираме и той показва се полицая, гледа вътре патриарха, и още трима души на задната седалка. Отпред директора тогава беше Младенов и аз карам вектрата. И той вика, комшо, коджака лабалък бе, глоба. И погледна, видя патриарха с това. Хайде, давай. А същия случай, отиваме, дядо служеше в Истанбул, в Свети Стефан. И пристигаме ние, настаняваме се в хотел. И хотела е Гези. Много хубав хотел, но Гези е пройдоха. Нещо на турски е такъв... Бон Виван, такъв хотел. И той вика, тук ли ме настани сега точно? И излизаме да се разхождаме по Истиклял, най-хубавата улица на Истанбул. Там върви трамвайче едно атрактивно, което е, излизаме, той с жилече са така. И лилавата шапка вървиме. Турците като го видяха, защото той е едър, снажен, хубав, и само каха, баш папас. И по едно време някаква група рускини, ние бяха, не знам, изсипа се на улицата, и паднаха на колене пред него и почеха да му целуват ръце. Трамвая спря. Да, те не мога да минат, защото народа се спря там. Беше голяма атракция. Искаха благословия от патриарха. Викам, дядо, ако вървим до края на улицата, не знам кой ще правим. На колко места ще спираме. Как ще стигнем? Да, такива неща.
Сега, друго, какво да ви кажа? Той, това ежедневие с него, много се научих и аз на търпение. Много. Имаше моменти, когато се решаваха някои неща. Той донесе за укрепването на тая връзка държава и църква. Държава и църква, това е много важно. Силна църква и силна държава. Това през тези срещи и през това търсене на светските ни управници и на контакта с него ли се случи? Да, да. Той обичаше, като отидат при него, той така уж на шега подхвърляше нещо, но нещата се случваха. И негова е заслугата да може така да приобщи, да знаят държавниците какво значи да помогнат малко на църквичките, на хората от бедните села, на вярващите. За религиозното образование. Колко се мъчихме с него, знаете ли? Много. Искахме да... Или етика да учат децата. Видите какво става сега. Побоища. Но вчера слушахме разговор. Той успял да издаде учебници, свързани с вероисповеданието за деца. Нали има така? Ги. Имаме. Взехме примери заедно с сегашния академик. Работихме по учебниците, който е министър-председател. Дядото искаше много да има децата да учат етика, да учат мир, да учат... Не да учат катехизис, да кажем, на църквата или устава на дадено вероисповедание, да просто да знаят да се държат един с друг добре. Не успяхме. Направихме една социология. Знаете ли, че 83% от запитаните отказаха да учат като редовен предмет. Родителите. Ето идеята е била да е задължителен, но един път седмично. Точно така. Но не го възприех. Тази битка не сте спечели, казвате, за много други обаче, в които сте успели и с това, че заедно сте работили и с тази благост, с която е преборвал. Аз ще се усмихна пак. Той ще отиде. Мария, ето ти едно цвете. Това е пролетта. Това ще да ви питам. Той ще отиде... Благодаря ви. Той ще отиде с пролетта, разбираш ли? Той просто ще отиде горе, ще намери най-доброто място. Аз съм сигурен, че Господ Бог ще го приеме с разтворени обятия, защото беше такъв човек. Как да го смятам, че е умрял? Не мога да го смятам. И вчера ме питаха, защо се усмихваш? Ми да, си живее в мен това. А как понасяше всички тези физически страдания на фона на здравословните му проблеми, но и огромните задължения, които има към Българска православна църква? Тежко, приятелю, аз съм го молил много пъти, дори в последните моменти, когато беше, не ми отказваше да вода при него хора, с които иска да се стреча. Дали са посланици, дали ще са премиери, дали ще е какво си. Тежко му беше и някой път се получаваха такива малко ситуации, дето той мъчеше го и сколиозата и така нататък, но винаги посрещаше ги, напоследък му помагахме много, даже аз го развеселявах с вицове пред министър-председателите, разкажа някой виц, и така беше много хубаво, защото и той го приемаше и се усмехваше и разговора продължаваше. Имало чувство за хумор, патриарха ни? Имаше, да. Това е безценно и е важна черта на добрите хора. С него сме си споделили много неща и като човек, и с брат ми, и с Митко. За какво му поискахте прошка на финала? Ако не е твърде лично, разбира се. За какво му искам прошка ли? Когато се прощаваме с близки хора, очевидно патриарха е близък човек. Няма да се прощавам с него. Няма да се прощавам. Той ще бъде винаги с мен. Няма. Това е. Много ви благодарим за тези емоционални минути, които споделихте с нас, господин Велинов. А ние продължаваме и с разказите.